Come on, dude. Имаш стъпчица. Началната стъпка. Уе. What a strong lad. Давай, гледай. Диши. Виж колко е лесно. Тук ще паза от ръба само. С телефона ще... Между другото, нагоре към первазите си. Може да откът... Копеле, дай. Да. Да. Ръбченцето бяло. Ръбченцето хоп. И горе имаш лопата за финал. Super good! Аз знаех, че няма да падаш. Трябваше... бутай. Тюленско излизане. Тюленското брат. Сик. Колко приятно от 1 до 2. Колко му даваш? И аз му давам 2. Pretty cool climbing.